Добре дошли в Активно здраве! Аз съм Анита, това е Райли. Днес ще ви разкажа защо създадох Активно здраве. Проблемите с здравето ми започнаха преди 10-11 години. Като част от историята може да видите във видеото за Андрей. Впоследствие получих диагнозата Хашимото. Липсата на отговори и цялостно лечение от страна на лекарите ме накара да се чувствам тъжна, отчаяна, дори ядосана. Единственото, което правиха, беше да вдигнат рамене и да ми кажат, че трябва да пия хапчета до края на живота си и няма друго решение. Тогава осъзнах, че трябва да поема отговорност за здравето си и да променя нещо. Върнах се към йогата, смених драстично диетата си, като следвах автоимунния протокол и направих списък с хранителни добавки и витамини, които да ми помогнат да се почувствам по-добре. С Активно здраве искам да създам място за хора като мен с автоимунни или хронични заболявания, където да намерят кратка, но цялостна информация за това как да си помогнат сами. А защо не е да обменим опит? Какво ви е помогнало? Какво е навредило при вашето заболяване? Ако вие искате да бъдете част от семейството на Активно здраве, не забравяйте да се абонирате за канала. Време е да направим нещо добро за себе си. Време е за Активно здраве.